Вашите аплодисменти за група Сленг! Това са Сленг. Обичам ги. Сленг. Като се замислим колко всъщност всички най-прекрасни неща на Земята са сини. Синьо е морето, синьо е небето. Прекрасни са и момчета от група Сленг. Ние сме Сленг. Siamo sino more, sino di fotopar. Sento sino nebe, просто целия свят. Това винаги е била една трудна тема, представянето на Сленг. Хората не могат да разберат, че сме четирима, тук сме шестима, тук такова нако. Пепи Главанов, Захарчето, както го наричат. Аз съм новият водещ на Интерактив, Петър Главанов. Калин Петров, клавишни инструменти, ангелчето на групата. Галин се казвам. Вече сме с нов барабанист, който се казва Митко Симеонов, е грандиозен музикант, с който почти бяхме изненадани колко ни е приятно да работим. И аз съм Жоро, здравейте. бас-китаристът на групата, с който също е чудовно приятна работа. Това е синият период. Периодът е син, защото албумът на Дими и Сленг се казва Синьо. Освен това Сленг си имат и такъв хит Синьо. Направихме го този албум и ни харесва. Най-хубавото и нещото, което най-много ни харесва е, че той харесва и на хората обаче. Това беше нещо, което така ме накара истински да желая да бъда в Сленг и за щастие тая мечта моя детска да участвам в албум със собствена музика се осъществи. Виждам целия свят и където отида ти си Групата може да се каже, че стартира като един флипер направо с излизането на албума. където погледна виждам вас, а сините ви очи виждам Бургас. Две думи за фестивал, за организацията. Супер е, много сме доволни. Много съм доволен и аз казвам на много журналисти, много съм доволен, изненадан съм дори. Имаме нужда от това и музиканти, и фенове, ето то се вижда. Мечти в твоите сини очи. Така или иначе си мисля, че в крайна сметка успях да открия верния, правилния състав. Отбора на Сленг. Очевидно, максимата, която се ширеше до сега, пазара не е готов, какво си даваш зор. Ясно е, че няма да направиш албума на Майкъл Джексън, като звук или нещо от този сорт, вече не е достатъчно сериозна. Има къси, тъмни коси, като нощна трева, зелено-сини, дълги очи, в тях живее река. Като флипер, шляс, е така. Говори много смешни думи, чува звуци от какви ли не странни неща. Няма нещо, което да не е важно в целия проект и нещата, които, независимо било това текст, аранжимент или нещо друго, звук, са претупани, нещата са преходни. Стойностните неща са нещата, които са направени не само много добре, а са направени и с сърце и с душа. Времето стива. Като едни прохождащи деца сме, цялата нация просто. Учиме се на всичко, не само ние, музикантите и хората на изкуството, въобще всяка сфера е така.
Нашата посока е музиката, която правим. Нашата посока е изкуството, нашата посока изобщо са по-стойностни неща. Всичко, каквото е имало, създадено, няма значение по какъв начин. Целенасочено, медийно, нарочно, е нещо, което ние сме прескочили, простили сме. То не е достойно, за да може човек въобще да му отделя внимание. Много се радвам, че в шоу-бизнеса не е пълно само с допедавци. Ние също сме група, която спазва принципите си. Сега тук ще се случи нещо изключително. В Мистер Пънч Сленг ще ударят на живо, долу плейбека. Тези, които могат да свирят на живо, го правят, а Сленг могат. Клубовете са нещо, което едва ли има колега музикант, който да твърди обратното. Нещо, което ни даде последните 5-6 години нещо страхотно. Възможността не само да свирим на хората и да се усъвършенстваме, ами да виждаме очите на хората. Колко те усещат това, което ние им предаваме. Разпиля си хиляди мечти, 100 надежди вече си изгубил. Клубовете уславят в една група, плюс това там контактът с публиката е много ценен, защото виждаш хората на 1 метър пред тебе, виждаш всяка реакция. Ние като група се чувстваме по-уютно в клубовете, не само заради затвореното пространство и заради това, че много малко групи в България могат да се похвалят с натоварен концертен живот в буквалния смисъл на думата. From the patio, you hear my rhythm on your radio, and feel the turning of the world, so soft and slow, turning you round. Всъщност българин си ти. Българин съм. Да. Толкова преуспял ли ти си, струва и щастлив, че се усъмни? To lift you up on the stage, my life, to better suit your mood. На върха с музикалното си въображение за тази година печели Йом Тяфс, или иначе казано Мой свят Сленг! Няма да ви казвам колко съм изненадан и колко съм доволен от това. Аз не съм изненадан, всичко е въпрос на пари. Би живял, ако всяка мечта ставаше в миг, какво? Как би разбрал радостта? Как да заспя? Как да умра? Как да простя една грешка сега, когато знам, че не ще е само тя? Как да обичам, ако виждам в твоите очи, как любовта ще боли? Как да обичам, ако в твоите очи виждам любовта ще боли? Защо да се боря, ако няма как? Стотици пъти съм преправил текстове и мои, и не само, докато станат такива, че да им повярвам и да мога да ги изпея. Защо да знам? Просто нещата трябва да се правят наистина да идват от тук. Хората го усещат.
свята, мой свят. Много добре се чувстваме на сцена, различни са нещата до толкова, доколкото можеш да представиш музиката си на много хора. След хиляди години започваме от начало. Доден би не е късно за любов, Пловдив. След хиляди години сърцето ми отмаляло. Концертите са... Вече когато една група стане известна, това е пътя. Преди това трябва да е минала през клубове, да се ушлайфала. Кажи нещо, бе. Аз ли почвам? Да. Спомних си после времето, как те стопих в ръцете си. Бях те превърнал в течен кристал. Светен, чуден. Това е добър повод да кажа, че понякога се започва и от пробиването на дупки за дръвчета. Целуни ме, даже да горчи, само твоите усти аз ще дувам. Прегърни ме, може да боли, дълго тебе мога да сънувам. Стойностните групи, групите, които наистина после могат да представят нещата, които са изсвирили в албума, са групите, които имат рутината. Защо бягаш? След хиляди години сън. Представям ви момчетата от група Сленг. Сленг. Група Сленг. Сленг. Група Сленг! Сленг. Сленг. Обичам ги. Група Сленг! Следващата песен е една биографична песен. Изобщо ние сме едни хулиганчета. Какво условието да напишеш хубава песен? Не съм сентиментално настроен, като сега. Аз съм 100% против насилието. И съм пацифист. И едва ли би се оплаквал, няма смисъл в това. Но какво да я правя тая моя луна глава? Вятър ме дръпва, щом пътна, но като се върна, явила се някоя жена. Невероятно се подрежда света, полезно и неприятно, с как съм стъпил здраво на гъста. И не знам докъде ще стигна, и не знам до кога, но какво да я правя тая моя луда глава? Всичките ми приятели са страхотни с попадение в десетката.
Откакто е стартирала групата, винаги е била блестяща. Винаги са се отнасяли с нас като с едно галено дете. Публиката ни, журналистите, всички около нас. И просто изкачвахме стъпалата едно по едно. Толкова назад си готов да се върнеш. Стигнали там, докъде... Медиите са едно, бих могъл да кажа, едно необходимо зло. Това може би е най-важният фактор, който води всъщност до популярността, без която няма да можем, не защото се стремим към нея, защото тя е... Начин да се достигне до хората. Наистина, музиката ни да стигне до всяка къща, до всяко сърце, до всяка душа. В доменните пещи на Кремиковци е изключително горещо, каквато е температурата и в албума на Сленг Синьо. Там наистина продължава да има пещи. Могат да го видят хората. Това бяха едни трудни снимки, едни смешни снимки, едни страхотни снимки. Идеята се роди по време на записите на парчето в студиото. Просто видях изведнъж картината, Кремиковци, как иска точно там да стане. Индустриална обстановка и да е контраст на картината с текст и както и с предишните ни клипове. И така се роди всичко. Искахме да задържим достатъчно време на свят в топ 3 на България и това стана, за съжаление, толкова бавно стават нещата у нас, че спокойно можеш още 2 месеца поне на свят да бъде там, но пък вече наистина много изоставахме с материала и се разбрахме, че няма вече за кога да чакаме. Сърбеше ни, както се казва. Ти бил ли си влюбен отчаяно? Аз съм отчаяно влюбен. По-скоро мога да кажа, че съм надежно влюбен. Любовта няма край. Любовта няма край. Любовта няма край. Любовта няма край. Историята с как е много интересна. Как би живял, ако всяка мечта ставаше в миг твоя светла съдба? Как би разбрал? И това е едно парче, което носи страшно много внушение, от гледна точка на това, че последното, което направихме в албума. Огън във водата, мой свят.
понеже на всички ни хареса страшно много начина, по който то стана и в бързия вариант, решихме и двете да ги включим. И ми се стори интересно от гледна точка на това, че едва ли някой го е правил в един албум. Носи много от символиката на всички парчета. Последния речитатив, който аз казвам, там е части от думи от всички парчета. Всъщност това не беше промоцията на албума, а в магазина направихме едно по-широко представяне на албума за всички фенове, които искаха да се видят с нас, понеже на самата промоция, на която ти беше водещ, имахме възможност да поканим само 500 човека, за съжаление. Президента се появи най-изненадващо в магазина на Славейков Music Fashion, където направихме представянето на албума месец по-късно. Това беше една страхотна изненада за нас. Той никога не е крил симпатиите си към нас, както и ние, разбира се, към него. Виждах своите грешки, тук те растяха. Късаха ги всички хора. Да имат талант, пожелаваме само здраве и късмета да каса по-често на рамото им. Всичко друго е лесна работа. Виждам те да превръщаш хора в камъни. Виждаш ме как обгръщам всичко в спомени. Нито ти, нито аз владеем този свят, но като лък опъваш ти живота ми назад. Всяка нощ ти открадваш ме на сън. Всяка нощ тайно скитаме навън. Всяка нощ се преражда в някой век. Но нали ти си фея, аз човек. Чао. Чао. На върха с музикалното си въображение за тази година печели... За мен е удоволствие да съобщя Сленг! Моята половинка от наградата аз давам на една песен, която се казва Мой свят и Сленг. Тази нощ светлина сънувам. Мълчали, някой умира сам и пада в плен. Сенки спят в картини горяли, празно е вътре в мен. Не вярваш ли тази нощ светлина откривам? Свят с луна и звезди. Не ме преследвай, ще ме стигнеш.